Здравейте на всички! Hello everyone. Радваме се, че тази наша среща се осъществи и благодарим на всички включили се за интереса и любопитството към българския фолклор, към нашата музика. Аз съм Евелина Христова. My name is Евелина Христова. И по принцип пея шопски песни. Защото съм родена в западната част на България, Bulgaria, и там се намира моята фолклорна област. Ще започна с едно изпяване, в което просто искам да я демонстрирам как изглежда като мелодия. I'll start with the singing just to demonstrate how it looks like a song. Да, ще започна с първия куплет. Тръгна мама за вода с тия стомни шарени. Тръгна мама за вода с тия стомни шарени. За вода, айде ли за вода? За вода, айде ли за вода? А ергенче след нея тай фърли каменче. А ергенче след нея тай фърли каменче. След нея, айде ли след нея? След нея, айде ли след нея? Така, това е мелодията на песента. This is the melody of the song. След малко ще я повторя малко по-бавно. I'm going to repeat it slowly for you. Но бих искала да обърна съвсем малко внимание на текста на първия куплет. Като за начало искам да обърна внимание на първия скок, който е... I would like to draw your attention on the first jump, let's say. Който е квинта и тя трябва да бъде точно направена. And it should be done exactly as it is. За вода, айде ли за вода? Когато изпълняваме айде ли, много характерно запирине, лекото прихлъцване във възходяща. Okay. Добре. Singing this, come on. За вода, айде ли за вода? За вода, айде ли за вода? А ергенче след нея тай фърли каменче. Каменче. Ето за това място. Сега ще ви изпея и ще ви обърна внимание точно на местата, където може да се направи прихлъцване и на което да се внимава като изпяване. No. Кати строши стомничка, викна мома заплака. Кати строши стомничка, викна мома заплака. Заплака, айде ли заплака? Заплака, айде ли заплака? Как ю кажа на мама, как ю кажа на татю? Как ю кажа на мама, как ю кажа на татю? На мама, айде ли на татю? На мама, айде ли на татю? Значи можем да сложим прихлъцването. We could do the same. Заплака. Айде ли е следващото. This is the next. На татьо. Значи можем да го слагаме на места, нали, аз го усещам. Усещам го на различни места и мога да го направя на различни места. Там, когато съм в процес на пеене, не се замислям за това нещо. Ако знаем, че ръченицата е в 7-8, а с трети удължен дял, раз, два, три, раз, два, три, това, за което говоря в 7-8 Б, тривременната група е на първо време. Раз, два, три, раз, два, три, или... Раз, два, три, раз, два, раз, два, раз, два, три, раз, два, раз, два. Okay, you see the differences. За вода, айде ли за вода? За вода,
айде ле за вода. И фърли каменче. След нея, айде ле след нея. След нея, айде ле след нея. Един въпрос. Как се получава отвореното гърлено пеене? Първо, че ние сме родени тук в България, така по този начин пеем народните песни. И усещаме звука в гърдите. We feel the sound inside our chest. Също така, някак си гърлото отзад е доста така отворено и звука трябва да го усещаме не тук високо в главата, а точно все едно излиза през зъбите, нали, по някакъв начин и когато отворено и гърлото назад и хубаво отворено уста, звука се усеща тук много плътно и много ясно. Аз съм родена в Пазарджишко и се радвам, че ще имам възможността да ви покажа песните на моя роден край. Характерният размер за Пазарджишкия регион е така наречената Пазарджишка копаница. Хорото от танца се нарича копаница и оттам казваме Пазарджишка копаница. The traditional dance. В 11-16. Раз, два, три, четири, пет. Раз, два, три, четири, пет. Това е размера на Пазарджишката копаница. One, two, three. Характерно и интересно за Пазарджишкия регион, това е така нареченото Пазарджишко тресене. То е повлияно от Шопската фолклорна област, но различното е, че в Пазарджишкият регион тресенето го изпълняват само жени. Бих искала днес да ви представя една песен от моя край. Създадена е една пролетна картина. Най-обичам стара мале. I love the most old mother. Кога дойде ден Великден? When Easter day comes. Кога дойде ден Великден? When Easter day comes. Ден Великден, ден Гергьовден. Най-обичам стара мале. Кога дойде ден Великден? Кога дойде ден Великден? Ден Великден, ден Гергьовден. Ружице ле, бяла ружо, като цъфтя и прецъфтя. На два клона, до два цвята, на третия славей пе. На два клона, до два цвята, на третия славей пе. На третия славей пе, като пе дори дума. И сега ще ви изпея бавно темпо и ще ви обърна внимание на тези специфични за региона орнаментчета, които са в песента. Смятам, че няма да ви затрудня, защото песента не е от най-богато орнаментираните песни и се надявам да ви хареса. Стари жени пък се молят. Стари жени пък се молят. Дай ми Боже ситен дъждец. Дай ми Боже ситен дъждец. Да завали, да украси, да завали, да украси.
Това е песента. This is the song.